Гатанки за деца от Асен Разцветников. Първа част. Първа гатанка. Бяла, бяла лехица с черна, черна пшеница. Жене ми я с очите, мели ми я с главите. Изпогача богата, храни ме си душата. Що е то? Втора гатанка. Търколанчо от Раздолци на гръб носи 300 колци. Остави го в горица, дебне като стар падарин. Затумкай му ръченица, скача като млад сватбарин. Що е то? Трета гатанка. Роглю няма ушенца. Роглю няма краченца, а си ходи в полята и си гази в тревата. На гърба му товарче, вито-вито самарче. Пресрещни го, детенце, побутни му рокченце. Ще си влезе в товарчето, в товарчето, в самарчето. Що е то? И последна четвърта гатанка. Дълга, дълга барборанка, няма кости, нито сянка. Пей и тича по зешката, през нивята, през полята. Щом я слънце дълго грее, тя започва да слабее. Тя започва да се свива и да става мълчалива. Но за плискалия дъжд, тя набъбва изведнъж, тя расте и дебелей, и лудува, и се смей. Що е то? В края на нашето видео ще видите отговорите на гатанките. До нови срещи, мили деца!